Това изследване стигна до доста интересни информации, доста интересни факти, които ме наведоха на мисълта, че от едно такова, само от тази тема може да се разгърне една много голяма експозиция. Може да стане и дори постоянна експозиция само на основата на тази тема. Всеки павилион, с който България участва в Венецианското биенале през годините, има толкова индивидуална и интересна история, че може през тези истории да се разкаже по принцип цялата история на българското изкуство. Може да се разкаже голяма част от политическата и обществена история на България през последните 100 години. Могат да се спуснат много интересни и поучителни паралели между тези истории и състоянието въобще в света, какво се случва към този момент и важните исторически събития към този момент. Така че, разбира се, изводите, които си правих в хода на изследването по отношение на доколко релевантно е българското изкуство спрямо себе си, доколко е релевантно спрямо останалата част от света, бяха също много интересни и поучителни. Но някак си в самата изложба предпочетахме с колегата ми Пламен Петров да ги запазим за себе си, да представим информацията сравнително безпристрастно, така че всеки сам да може да открива различните пластове. Критиката обикновено е негативна към българските участия в Венецианското биенале, особено тук в местната среда. До голяма степен това се дължи на неразбиране въобще за същността на този форум, какво представлява той и какъв е смисъла на нашето участие там. В ранните историческите павилиони много често критиката се дължи на конфликти между дружествата, например в първите павилиони, които са се съревновавали кой ще участва, кой няма да участва, кой ще поеме организацията, или се дължи на това, че да кажем идеологически тук изкуството върви по един път, докато попадайки в онзи международен контекст, това е напълно несъотносимо към него и съответно трябва някакси да бъде оправдано тук на място и в местния контекст, да бъде обяснено в местния контекст. Много е любопитно, че сега, когато показваме толкова много материал в толкова дълъг интервал от време, 100 години, положително се приемат историческите работи, положително се приемат ранните павилиони. Много с голям възторг публиката гледа, това е така, поне по мои наблюдения, публиката гледа тези музейни произведения, които сме донесли от тук и от там. А пък в момента, в който те са били на Венецианското биенале, са били, да кажем, в повечето случаи супер ирелевантни към ситуацията там на биеналето и към ситуацията в света. Същевременно критиката и публиката днес е по-агресивна, по-шумна, по-негативна спрямо последните участия, най-новите павилиони. Тук, знаете, често са съпроводни с скандали тези участия, а пък колкото към нашето време се доближаваме в тази история, толкова по-адекватни сме на биеналето, толкова по-релевантни сме към този международен контекст, в който отиваме, в който се показваме. Но тези реакции също са показателни, доста симптоматични за средата тук, за начинът, по който се възприема изкуството, за общата настройка на публиката и на обществото. Това е много любопитно да се наблюдава като реакция. Доколко са актуални тези стари съвременни художници, аз мисля, че с предишния въпрос малко засегнах тази тема, но тя е гигантска. Всъщност ние показваме малка част от действителните произведения и автори, които са участвали в Венецианското биенале през годините. Това са 92 имена, изборихме на художници, които са участвали в различни периоди. В първото участие, например, в първия български павилион сме супер адекватни въобще към цялата ситуация на биеналето. През 1910-та биеналето още е младо, той има вид на салон на изкуствата и ние се представяме напълно адекватно и с времето си, и с произведенията, които показваме. Даже бих казала, сме били доста интересни с своята специфична, сега ще употребя дума, която може би не е много легитимна в днешно време, екзотика към този момент след освобождението, но все пак тези етнографски мотиви,
това описание на бита на българите към този момент, което се появява в картините тогава, е било супер интересно за международната публика, така че в началото сме били много адекватни, после след дългите паузи, които сме имали на участие в Венецианското биенале, се появяваме малко и много, не особено адекватни към ситуацията, която заварваме там, защото ни отсъстваме 20 години, 30 години, 15 години, различни интервали от време и се появяваме в контекст, който на практика ни е непознат. И не мога да кажа, че сме били най-релевантни към това, което най-фрапантна разлика, може би 64-та година участието ни, когато сме за нас доста разкрепостени за времето си автори и произведения, но за общия контекст, в който попадаме, световния контекст, напълно консервативни, напълно традиционни, напълно извън времето си творби. И сега вече бих казала все повече и повече от 90-те години насам все повече забързва крачка това българско изкуство и все по-адекватно се появява на Венецианското биенале. Но едно е общо валидно за всичките тези участия, което ми е направило впечатление и беше много любопитно за мен като откритие. Независимо дали са ранните павилиони, историческите или съвременните, винаги се търси при избора какви автори да представят България в Венеция, винаги се търси те да са образовани в чужбина, да са живяли в чужбина, да са пътували в чужбина, да са преживели тези влияния от различни направления в европейското изкуство или направо живеят в чужбина и в момента, особено съвременните автори, които ни представят. Тоест търси се, когато се избира кои български художници да представят България на този форум, търси се все пак те да имат някакво отношение към останалата част на света, да имат някаква изява на международна сцена, да са учили и така нататък. Тоест, все пак има някакъв стремеж да сме максимално адекватни. 60 са общо венецианските биеналета на изкуството, които са се реализирали до момента. 11 са българските участия, къде като индивидуално участие, което е признато за национално, къде като организирани с конкурс, къде като не организирани с конкурс, с директно възлагане, всеки път по различен начин. Има една закономерност, която на мен ми направи впечатление. Защо сме отсъствали, защо ни няма и защо се получава такава пропорция в българските участия спрямо този форум. И то е, че ние се появяваме в Венеция в определени политически моменти, важни политически за България моменти. Ние не се появяваме в Венеция, когато тук сцената е много динамична, случват се адски много неща, има много галерии, има много художници, има много списания, вестници за изкуство, например през 20-те и 30-те години, както съм обяснила и в текста към изложбата. Ние не се появяваме в Венеция през 70-те, 80-те години, когато тук се строят повечето галерии, огромно количество музейни фондове се купуват към онзи момент, държавата финансира големи по формат, произведения, мащабни събития, но нас ни няма във Венеция тогава. За сметка на това ние се появяваме в етапите на преход, в етапите на модернизация на държавата, както е непосредствено след освобождението или пък през 1942 година, в етапа, в който сме съюзник на Германия в войната, очевидно политическа е причината да се появим там. Завръщаме се след дълго отсъствие, едва когато България влиза в Европейския съюз през 2007 година. Тоест винаги има една такава политическа предпоставка, която диктува тези епизодични появи на България в Венеция. Това, според мен, е до голяма степен предопределено от това, че Венецианското биенале е форум, който се организира като официално държавно участие. Той се случва с покана през държавните институции. Т.е. до голяма степен участието е политическо решение и е обект на държавни и на политически органи. И така някакси историята се предопределя от тези важни епизоди. Доста неща не успяха да влязат в тази изложба. От една страна, някои от емблематичните произведения, които са ни представили в Венеция, са част, например, от постоянната експозиция на Националната галерия и не можеха да бъдат свалени оттам, така че те останаха в квадрат 500, като например Странниката и неговата сестра на Борис Георгиев, Дух и материя на Андрей Николов. Това са
класически произведения, които всеки познава и те са били в Венеция, не можаха да стигнат до Пловдив сега. Някои от произведенията не успяхме да открием, тъй като се губят дирите им някъде назад във времето им и може би са попаднали в чуждестранни колекции или просто са били унищожени. Така че тук е така сравнително малък процент от общата продукция, която е била в Венеция. Това са огромен брой автори в историческите павилиони. Повечето от тях са участвали с повече от едно произведение, с по 6, по 7 произведения. Всъщност, ако трябва да се пресъздадат напълно тези павилиони, това би взело пространство, което е поне 5 пъти колкото тази галерия. Така че все пак сме адаптирали и темата и цялото проучване спрямо пространството, с което разполагаме.